Над 200 места за мартеници предлага тази година община Добрич на търговци и занаятчии. Базарът ще започне да действа от 13 февруари до 3 март. Местата са позиционирани на площад Свобода, булевард 25 септември, пешеходна зона, улица Христо Ботев и площад Стария Орех. Днес търговци и общинска комисия се събраха за жребий за местата. За втора година общинарите предлагат теглене на жреби и търговците са видимо доволни. Комисия в състав Ивелина Василева, Красимира Мавродиева и Георги Ковачев са приели 33 заявления за продажба на мартеници. Само едно е невалидно поради липса на регистрация в търговския регистър, каквато се изискваше. Присъстващите в залата на общината сами посочиха кой да тегли имената им от кристалната купа. Честта се падна на Силвия Раданова. Всеки от присъстващите сам избира местата за продажба на мартеници. Едноличните търговци имат право на 10 места, а за наечиите на 4. На търговците се предлага да съхраняват стоката си в дървените къщички на площад Свобода. Леката ръка на Силвия извади първо името на Йовка Малчева. Тя пък си избра зона Б от пешеходната пътека на булевард 25 септември и местата 9, 10 и 11. Това е най-цивилизованият избор и сме много доволни, споделиха пред медийна група Добруджа представители на едноличен търговец Пети Стил. Миналата година те направили най-големите пижо и пенда. Замислили са изненада и за тази годишния базар.